бряг, за да излъчи по телевизия Етарава директно считаното за супер дерби на шестия кръг за първенството на Северо-Западната В, аматьорска футболна група между местния Партизан и новият им гостуващия Етър Велико Търново. С небивал интерес се очакваше този двубой, затова и по трибуните имаше освен над 300, може би 350 най-запалени, бих казал, любители на цар футбол. Така от към града, дясната част на официалната трибуна, гостите бяха подкрепяни от малка групичка, може би 20-25 фенове на гостите от Търново, а под ореха дебелата сянка пак беха заели места феновете на домакините от Партизан Червен бряг. Студен душ, уважаеми зрители, попари домакините от Партизан още в четвъртата минута, когато централният нападател на гостите с номер 9 Николай Иванов се възползва от грешка в защитата на домакините и откри резултата 0-1 за Етър Велико Търново. Домакините реагираха като ожилени, но гостите от Велико Търново, чийто наставник е доказания футболен специалист и биш футболист в професионалния футбол Сашо Ангелов, втория баща на национални Валери Божинов. Още пред наказателното поле просто не даваха шанс на нападателите на Партизан да върнат това ранно попадение в четвъртата минута 0-1. Жалко, след може би 10-15 минути преди края се разигра грозна сцена на пистата на стадиона в Червен бряг. За какво става на въпрос? Двама екзалтирани псевдо фенове на гостите от Велико Търново бяха незнайно как се озовали пред агитката на домакините, явно са ги дразнали с това, че техните любимци от старата столица водят срещу домакините с 0-1. Започнаха да се придвижват по пистата, да се придвижват. Минаха през коментаторския пулт на екипа на Рава Спорт към телевизия Ета Рава. След това минаха покрай резервната скамейка на домакините, но все таки един слабичък, я има 45-50 кг, я няма, придружаван от свой колега от групата на феновете на гостите, и привикваха, прикамваха домакинската агитка да се яви при тех в другия край на трибуната, явно за да се саморазправя. Намеси се от охраната човек, който съвсем възпитано ги придружи до мястото, където е настанена техната скамейка с опънат трансперант и знамена. И точно тогава стана нещо невиждано. Поне аз не помня такава ръкопашна сватка на стадион и по-скоро в Червен бряг никога. Екипа ни работи вече трета година, директно излъчване, еле такива дивотии, поне аз не съм виждал, а причина за боксовия екшен на пистата стана по вина на феновете на гостите. Наложи се намеса на полицаите. В мелето пострада и полицай, който бе блъснат, просто за секунди се отзова и той с други участвали в мелето долу на асфалта.
наложи се на местата и на ръководството на домакините, начало с клубния президент Ангел Стоянов, да укротяват страстите. Не остана безучастен и прочутие със своята принципност и взискателност, както към своите възпитаници от Детър Великотърно, така и към зрители, фенове, Сашо Ангелов, да укротят страстите за 5 минути. Ръководили е перфектно двубоя Даниел Цолов, топ рефера на Монтана. Прекъсна мача за 5 минути, за да може да се укротят страстите по трибуните, там, където беха взели места феновете на гостите от Детър Велико Търново. Продължи сватката, там прескачане на огради, наместиха се и домакинските фенове и стана нещо страшно. След което двубоят продължи. До края на първите 45 минути, уважаеми зрители на Рава Спорт, домакините така и не успяха да пробият защитния вал на гостите и на почивката двата отбора се оттеглиха при резултат 1-0 за гостуващия Етър. 20 секунди след подновяване на играта от центъра за вторите 45 минути, светкавична контратака на домакините от Партизан даде възможност на техния голмайстор Стефчо Христов да възстанови равенството 1-1, което взриви трибуните и дълго време станали на крака. Зрителите аплодираха, своите любимци изкардираха Партизан. С една дума, двата отбора, уважаеми зрители, си размениха по две полувремена. Първото бе изцяло на гостите от Детър Велико Търново, докато второто изцяло доминираха домакините от Партизан. Явно на почивката старши треньора Илиян Здравков и клубния бос Ангел Стоянов яко са се накарали на своите възпитаници и нямаше нищо общо с онази игра през първите 45 минути, когато губеха в резултата от Етър с 0-1 и вторите 45 минути. Гола, изравнителния на Стефчо Христов, сякаш даде криле на домакините и в 76-та минута екзекутор на гостите от старата ни столица се оказа именно Кирил Вълов. Кирил Вълов, след като навърза един-двама футболисти, направо забоде, използва неразчетеното излизане на вратаря и капитан на гостите Вентислав Димитров да го посрещне и прати топката в долния десен ъгъл на виолетовите и това вече беше върха на това считано за супер дерби на шестия кръг при аматьорите в трета дивизия. Сиреч става на въпрос Северо-Западна В група. Тичайки радостно покрай страничната линия, съвсем коректно екзекутора на виолетовите за 2-1 в 76-та минута, Кирил Вълов подканяше с десната ръка станалите на крака да го аплодират него и целият отбор на Партизан, зрители, и слагаше ръката си дясната на дясното ухо да чуе нещо по-силно и по-мощно. Просто неописуема радост на гледка. Опитаха се домакините в оставащите минути на двубоя след 4-минутното продължение дори, но или вратарят на домакините Николай Христов, вратар Котка, втори пореден мач след онзи срещу дербито с Дин в четвъртия кръг, когато просто донесе победата, спасявайки последните секунди два бомбени удара на капитана им на видинчани Цветков. Сега стори същото
и накрая неописуемата радост на зрители и футболисти. Имах оговорката с моя добър приятел, за мен човекът Сашо Ангелов, старши треньор на гостите, след последния съдийски сигнал, независимо от диска на матч, такава ни бе оговорката, преди началото на това дерби, да застане пред камерата и микрофона на екипа на Рава Спорт, но след като ме видя с микрофон в ръка, че се опътвам към него, той бързо се прибра в съблекалната на гостите. Не толкова по футболните въпроси, т.е. защо е загубил неговия отбор, след като водеше на полувремето с 1-0, еди какво си, но той много добре ме познава и знаеш, че неминуемо щях да му задам въпроса. Как оценява поведението на феновете на Етър, пропътували немалко разстояние до Червен бряг и възнамерявали да предложи на клубното ръководство инициаторите на този срамен скандал? Може би други очакваха, че именно домакините. Да, ама не. Поне последните 3 години домакините може да са пели песни с нецензурни думи и така нататък, да са фърлили бомбички, да са палили мокра трева с задушаващ остър дим, както и вчера на матча в неделя стана и се наложи благодарение разпоредбата, за което най-сърдечно благодаря на клубния бос Ангел Стоянов, разпореди на домакина на стадиона с кофа вода да угаси тази смрад. Не стана издънката от страна на домакините, а фърлиха петно на връх празника на Република България, независимостта на България, която именно преди 125 години е подписан този официален документ именно в старата ни столица Велико Търново. Срам и позор за такива псевдофенове. Проблем, който, уважаеми зрители, се е изцяло на ръководството и на фен-клуб към футболен клуб Етър Велико Търново. Иначе, уважаеми зрители, чуйте какво сподели с радост специално за вас, хилядите наши почитатели на Рава Спорт към телевизия. Ета Рава, най-желаната, най-гледана телевизия в цяла Северо-Западна България, екзекуторът Кирил Вълов. Наистина този път Сашо Ангелов ми избяга, но едва ли екипа на Рава Спорт сме виновни, че неговите момчета загубиха, но по-скоро щех да го питам за екшена, за техните фенове, какви ги свършиха, но по-важното е какво свърши Кирчо Вълов, и то в 76-та минута, когато екзекутира Етър Велико Търново и донесе ценни 3 точки и победа с 2-1 на неговия партизан. Кирчо, оценката ти за днешния двубой, защото по мое виждане е може би с половин, да не кажа една класа, над матча ви срещу Дин Видин. Ами, според мен мисля, че поспахме първото полувреме. Това са изцяло наша вина. Една класа, може би, както вие казвате, нали, с матча срещу Дин Видин. Може би, не може би, а футболистите на Етър Велико Търново бяха и по-подготвени. Виждате, млади, здрави момчета, играят до последно, борят се за всяка топка, но може би имахме и късмет, нали, защото все пак без късмет не става. Мисля, че и второто това не изляхме по-мотивирани. Казахме с някои думи в съблекалната, че трябва да се дигнем, този мач да го вземем на всяка цена. Нищо не е свършило, дори като сме допуснали гол. И така се мобилизирахме и както и вие видяхте и публиката, успяхме да обърнем мача и да спечелим. Кирчо, между другото ви предстоят два много тежки мача. Следващата седмица гостувате на Локомотив 2012 Мездра. Имате стари сметки за уреждане. А пък на 2 октомври гостувате на Ботев 2005 Козлодуй в отложения пети кръг. Какво възнамерява Кирчо Вълов и компания, колегите ти от Партизан, за тези два двубоя, а и въобще до края на сезона? Еми, както всички виждат, ние излизаме всеки мач за победа, раздаваме се до край. Все пак това е, за това е футбол интересна игра.
Може да побеждаваме навънка, може да губиме вътре, но ние във всеки матч излизаме за победа, да радваме публиката, да задоволяваме и самите нас с победи. Излизаме, играме пък каквото стане. И за последно, понеже 5 минути гледахте истински екшен, боксов матч, като на световния ринг на пистата, където пострада и полицай, го блъснаха. Феновете, за съжаление, на гостите от Търно предизвикаха този бой. Има ли място по терените, т.е. по трибуните, по стадионите, като се почне кое селце, да кажем, няма значение, няма да сбъркаме, до столицата в София, и ми кажете, има ли место за такива? Не, моето мнение е, че това са грозни сцени. Все пак хората са дошли тук на трибуните да влядат един матч, да се разтоварят. Малко това са грозни сцени, които мисля, че трябва да бъдат наказани и да не се допускат такива фенове, пияни, дрогирани и така нататък. Кирчо, благодаря ти и ти желая приятен вечер и успех. И един резултат. Между другото, пропуснах да ви кажа, уважаеми зрители, че отложеният двубой от 5